За мое огромно съжаление, преди няколко дни загубих близък до мен човек, обаче за пръв път съм на достатъчно добро място в живота си психически, така че да мога да се справя сякаш адекватно с ситуацията. И ще ви кажа няколко стратегии, които използвах с надеждата да помогнат на някого. Вместо да чета книгата, която си бях планирала, която е художествена, се спрях на нехудожествена, просто за да не използвам ескейпизма за начин за бягане от живота ми, ами да мога да се срещна с емоциите си директно. Писането в дневник също, знаете, че ми е абсолютно задължително. Продължих да си пиша с въпросите, на които си отговарям всеки ден, като по-конкретно супер много наблягам на благодарностите за нещата в живота ми, които продължават да са добре. Малко е трудно в такъв момент хем да се опитваш да преминаваш през емоциите си, хем обаче да си намираш да правиш някакви неща, които не водят до ескейпизъм. Затова реших да обърна внимание на хобитата си, оцветявах и също така си правих разделител за книги. Няма как да пропуснем спорта. Супер много си държа точно в момента на рутината. Ходя си на тренировките, защото съм сигурна, че в тези 60 минути няма да мисля за нищо негативно, просто защото нямам енергия да мисля за такива неща. Напишете ми в коментарите дали вие имате някакви съвети, защото наистина смятам, че това е тема, за която трябва да говорим малко повече.